България успя да реши проблема с незаконните мигранти, идващи в Европейския съюз по така наречения Балкански маршрут. Това заяви пред руския вестник Известия, премерът на страната Бойко Борисов. Пред изданието той е изтъкнал специалната роля на Турция за уреждане на въпроса, защото благодарение на политиката на турския президент Ердоган, нито един мигрант не е минал незаконно границата през последните година и половина. Руския вестник пише, че българския премер е подчертал, че за решаване на проблема с незаконната миграция е помогнало много споразумението за беженците между Бруксел и Анкара от 2015 година и цитира думите му. Споразумението с Турция трябва да действа независимо от твърдата риторика на наши колеги на първо място в Западна Европа спрямо президента Ердоган. За момента той вече почти две години изпълнява всички ангажименти и задължения поети от Анкара. България взема ключово стратегическо място и заради това, че граничи с Турция, разяснява Борисов. Важна роля играе и границата ни с Гърция, което се простира на 600 км. Гърция е в шенгенската зона, затова на границата ни с нея не сме сложили никаква защита, казва още българския премьер и дава за пример случай, в който от Одрин, от северо страна на Турция към България, са се насочили 40 000-50 000 мигранти. Турското правителство пренасочило тези хора към Истанбул с цел да ги разпредели в съответните приемни центрове във вътрешността на страната. Борисов посочва още предизвестие, че оградата по границата с Турция дълга 237 км е оборудвана с видео и термокамери, а неодавна граничната охрана е получила 80 нови джипа. България, която се намира в периферията на Европейския съюз, доста добре изпълнява функцията си като защитник на Европа от мигрантите, коментира пред известия Оксана Петровская, ръководител на Центъра за европейски изследвания от системата на президентската администрация в Русия. Миграционната криза ще е главна тема от Европейската среща на върха на 28 и 29 юни. Изданието посочва, че премерът Борисов е изборил някои български предложения за решаване на европейския проблем с миграцията. Включващи по-специално засилване на охраната по външните граници на Съюза и създаване на беженски центрове извън общността. Освен това, международната общност трябва да реши проблемите с бедността и постоянно увеличаващата се ръждаемост в Африка.